подпишем договори са над 6 милиона днес, като това са избрани изпълнители по Закона за обществените поръчки в съответните процедури за ремонт на депото, за също така ремонт на контактната мрежа, за велоалеите и спирките, които също трябва да бъдат ремонтирани. Очакване в следващите седмици да подпишем договор и за телематиката, като там ще имаме скоро класиране. Надяваме се, че няма да има обжалване. За токоизправителните станции в момента тече процедура по обжалване, като след произнасянето на съответните органи, това са КЗК, евентуално ВАС, тогава ще можем да сключим договори и по тези процедури. При нас са фирмите, които са спечелили съответните процедури. Ще подпишем договора с консорциум Хемус Дизайн Строй между общината и фирмата, като всъщност тя спечели спирките и велоалеите, които ще бъдат направени на територията на община Стара Загора. Това, което може да поеме общината като ангажимент, е да има стриктен контрол върху всичко, което се прави, и всяка една от фирмите, която ще има взаимоотношения с общината, ще трябва да се справи коректно, точно и в срокове, защото знаете, че този проект е много важен, че едновременно вървят ремонтни дейности и по други обекти, и всичко това налага да се създаде една много добра и стриктна организация, така че да не се затруднява движението. Защото представете си едновременно воден проект, който върви в момента, подмяна на контактната мрежа, ремонт на други улици, който също ни предстои. Това на практика означава мероприятия по ремонти в почти целия град. И ако не се направи добра организация, стройна, която да се изпълнява по съответно